Матей 10. Наставления и пратеничество на 12-те. Тези 12 ученици Исус изпрати да проповядват, като им нареди с думите: по път към езичници не поемайте и в самарянски град не влизайте. Отивайте преди всичко при изгубените овце на Израилевия дом. И тъй, ходете и възвестявайте: Небесното царство наближи. Болни лекувайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте. Даром получихте, даром давайте. Не взимайте в пояса си нито злато, нито сребро, ни медна монета, ни торба за път, ни 2 дрехи, нито обуща, ни тояга, защото работникът заслужава своята прехрана. В който град или село влезете, разпитвайте кой в него е достоен и там отсядайте, докато си тръгнете. А когато влизате в някой дом, отправяйте поздрав към обитателите му. Ако домът е достоен, вашият поздрав за мир да се спълни над него. Ако ли не е достоен, и вашият поздрав за мир нека се върне при вас. Ако обаче някой не ви приеме и не послуша думите ви, като излизате от този дом или град, отърсете праха от нозете си. Истината ви казвам, по-леко ще бъдете за Содомската и Гоморската земя в съдния ден, отколкото за онзи град. Ето, аз ви изпращам като овце сред вълци. Затова бъдете мъдри като змии и незлобиви като гълъби. Пазете се от хората, защото ще ви предадат на съдилища, ще ви бичуват синагогите си, ще ви водят пред управници и царе заради мене, за да свидетелствате пред тях и пред езичниците. А когато те ви предадат на съдилища, не се безпокойте как или какво да говорите, защото в онзи час ще ви бъде внушено какво да кажете, понеже не сте вие тези, които ще говорите, а духът на вашия Отец, който ще говори чрез вас. Брат ще предаде брата на смърт и баща детето си. Деца ще се надигнат срещу родителите и ще ги убият. Ще бъдете мразни от всички заради моето име, но който претърпи до край, ще бъде спасен. А когато ви преследват в един град, бягайте в друг, защото истина ви казвам, няма да сте минали през всички градове на Израил, докато дойде Синът човешки. Ученикът не стои по-високо от учителя си, нито слугата по-високо от господаря си. Достатъчно е за ученика да бъде като учителя си и за слугата като господаря си. Ако стопанина на къщата нарекоха Веелзевул, колко повече това ще сторят с домашните му. Тъй, не се бойте от хората, защото няма нищо скрито, което да не се открие, нито има нещо тайно, което да не се узнае. Което ви говоря на тъмно, оповестете го на светло. Което чуете на ухо, разгласявайте го от покривите. Не се бойте и от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият. Но повече се бойте от този, който може и душата и тялото да погуби в ада. Не се ли продават 2 връбчета за 1 асари? И въпреки това, ни едно от тях не пада на земята без волята на вашия Отец. А на вас дори и всички косми по главата са преброени. Затова не се бойте. Вие сте по-ценни от много връбчета. И тъй, всеки, който ме признае пред хората, и аз ще го призная пред своя небесен Отец. А който се отрече от мене пред хората, и аз ще се отрека от него пред своя небесен Отец. Не мислете, че дойдох да донеса мир на земята. Не мир дойдох да донеса, а меч. Ще дойдох да разлуча син от баща му и дъщеря от майка й, и снаха от свекърва й. Врагове на човека ще станат собствените му домашни. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене. И който обича син или дъщеря повече от мене,
не е достоин за мене. Който не взема кръста си и ме следва, не е достоин за мене. Който се опита да запази живота си, ще го загуби, а който загуби живота си заради мене, ще го придобие. Който вас приема, мене приема, а който приема мене, приема този, който ме е изпратил. Който приема пророк, защото е пророк, ще получи награда на пророк. Също тъй, като приема праведник, защото е праведник, ще получи награда на праведник. И който напои един от тези ученици, като мой ученик, само с чаша студена вода, истина ви казвам, няма да загуби наградата си. Амин.